Дами и господа, след дълга пауза, рапърът Играта отново е в играта с новата си песен Домино. По песента работи заедно със своя дългогодишен приятел и боен другар Бате Пешо, който прави най-завладяващия музикален микс, а текстът на песента е в типичния за изпълнителя стил и пали слушателите още от първо слушане. Представям ви Ивайло Иванов, Играта и песента Домино. Тя кралица, с мене хиляди лица, най-красивата корица, тя е една. Аз крал тя кралица, с мене хиляди лица, най-красивата корица, тя е една. Тя е първата за мен, тя е най, бате тяло и лице, тя е рай. Хаштаг, хаштаг, само тя ме стимулира, искам да сме двама стая, да направим панаира. Нека всички ни завиждат, ако искат да ни снимат, знам, опитват като нас, искат хубаво да имат. Истинските не умират, искат да са като нас, но не могат да ни имат. Походка стил като домино, върху нея съм Джеронимо. Излитаме 3-2-1, чувстваме се перфектно. Походка стил като домино, върху нея съм Джеронимо. Излитаме 3-2-1, чувстваме се перфектно. Нейното зарядно, без нея съм в истерия, броя си времето обратно. Тя е моята батерия, аз нейното зарядно, без нея съм в истерия, броя си времето обратно. Още щом те погледнах, със сърце се протегнах, с тебе искам да избягам някъде далече. Ти си моя ден, ти си моята вечер, ти си моя ден, ти си моята вечер, с тебе искам да избягам някъде далече. Далече, далече. Походка стил като домино, върху нея съм Джеронимо. Излитаме 3-2-1, чувстваме се перфектно. Походка стил като домино, върху нея съм Джеронимо. Излитаме 3-2-1, чувстваме се перфектно. Без теб ми е все едно, с теб съм нещо по-добро. Без теб, не, не, кажи ми. Човек, винаги съм се питал, това е играта. Че, тук е много странно, да, е така да се позиционирам. Да, това е катапулт. Усещам го. След това участие си изстрелваш космоса. Да, ми излитаме 3-2-1. Да. Който е тръгнал от тук е направил голямата кариера. Добре, това е много да, добре. Това е мазето. Прими, че това е мазето, дъното на дъното на всички предания. И като тръгнеш от тук и започвам. Не те ли е срам, бе? Аз мръсник! Аз не мисля, че е така, да. Кажи тая игра, каква е? Откъде дойде тая игра? Се питам да те питам и ей, бе. От, да, брат, казвам някъде. От сварка дойде тая игра. Едно време играехме сварка в квартала много и така си ваяхме паричките. После дойде баскетбол и почна навързано да играем и заради това още повече се завърза играта. Ей, сварка, верно е. Ти къде е върнал в ученическите години? Не знам, за мен това беше наистина възможност да си изкарам парички за едно парче пица или за някакво кола. А сега, някъде бях прочел, че за тебе е някакъв рестарт тази година. Да. Защо? Какво се беше случило преди това? Имаше един период, в който бях малко по-депресиран, по-асоциален. Носех целогодишния ни свичери заради теглото също, което бях надал. Но всичко беше до ментална психика, която до голяма степен влияе много на един човек. Да, прав си. Аз не съм излизал от този ментален анализ. Седим си в депресия. Ти си същият. И с наднормено тегло. Откакто си те помна, си същият. Си същият тюфрек. Дебел. Не казвам това. А как това свали килограмите?
Ами, с тренировки. А, тренировки? Много голями тренировки. До голяма степен 90% от всичко е режим. Тоест, трябва да имаш и някакъв нормален режим на храна. Да, ти трябва да се стегна. Ти си стегна. Мързала, мързала е голямо нещо. Да. Трябва да ти кажа, че аз се чувствам в рая, когато мързалувам. Ами ето ти си на катапултите тук, шеф, така че може да си изстреляш съвсем спокойно. Ще трябва да почна да вода от тук. Да, аз постоянно те гледам в ръцето долу някой бутон да не протнеш. Не. Не се знае какво може да се случи. Не. Е, ама ти чакай сега, специално за къщата на инфлуенсърите ли, с килограмите ли? Не, аз там бях още... Аха, след това, те си стопили лагерите там. Чичуски настрой. Къща инфлуенсърите, това е много... Така, честно, не, там ми беше доста интересно. Доста... Готин проект. Ми да, голямо предизвикателство. Поздрави на Павел Колев и на Ицака, за това, че се взеха да правят нещо подобно. Те момчета имат нужда от всяка една подкрепа и много ме кепят. Всеки един млад човек има нужда от такава подкрепа, още повече, когато има и такава. Как да кажа, амбиция. Ма и го правят много успешно. Да, и имат наистина кълте момчета за това нещо. Така че е вълт. Прия го до голяма степен заради тях. Ще ги поканят. Въпреки, че те за тях телевизията... Няма значение. Двата катапулта и това е. Ще им кажа да дойдат да се катапултират. Да. Да поговорим за Домино. Интересен проект. Естествено, веднага си величи, че е направен от човек, който разбира от музика. Абсолютно. Не за друго, защото разни хитчета се появявали през годините, а те много бързо угасват. А пък ти показваш как се правят нещата. Нормално е да има всичко. И дай да навлезем малко така лирически в песента Домино. Първо, това е една много готина настолна игра, пак от времето, даже от, много от преди сварката, да кажа. Факт е, факт е. Обаче тази игра, ако някой не я познава, го предизвиквам да запознае своите деца или дори да си припомни това нещо. Развива доста аритметика и като цяло има идея в тази игра. Кефи ме. Животът е като едно домино, да. До голяма степен ти се пада понякога... Само, че доминото не знаеш, че... Пада, така е. Пада. Но може път с това падане да дойде нещо друго хубаво. И играта пак започва. Реално тя никога не свърши. Ако искаш да играеш. Аха. И т.е. ти това искаш да разкажеш един вид, пичове дори да падне всичко, да се събори като домино. Пак можеш да подредиш всичко. Дори да е трудно, трябва да станеш. Никой. Може се реди би... бавно доминото. Аз съм правил вкъщи. Рези се. 2-3 домина, така. Тия дългите клипчета, представяш си където. Един да кихне и. Да. Това вече е брутално. Колкото до самата песен да се върне на това, защото казва наистина от един професионалист. Този професионалист е до мен от много години. Бата Пешо, близо 15 години работим заедно с него в студио Бъстър. И съм много доволен винаги, когато завършим един продукт заедно с него, защото това е... Аз гледам на всяка една песен, на всеки един клип, като на отроче, на моя детенце. И изглежда наистина добре. Сега е накипрено, направено си е както трябва. Екстра си е. Абе, най-вероятно ти прави впечатление. Абе, не бълваш наистина ме песни? Не. Защо? От отдавна не го правя. Кое се генерира смисъла на това да се появи песента тогава, когато трябва, а не да е на всяка цена, всеки месец тук, вижте ме, какъв съм рапър и колко песни имам и... Ами аз точно това правя, че аз мога да избягам много лесно от това рапърско поведение, което много нали, се генерира в днешно време. Чисто и просто аз съм артист. До голяма степен мога да влезна в различни песни и съм го доказвал. Не съм продължил дадена идея с нагласа да развия, примерно, песен с друг човек или с друг артист. Чисто и просто, защото не го усещам. Когато не усета дадено парче, не го вада. Нямаш потребност. Мога да си го позволя, защото плюс това аз нямам продуцент. Моят продуцент съм си аз. Но това е зависи от себе си. Но е нож с две острията, защото абсолютно. Нямаш пък преценката. Друго е някой отстрани да погледне, да каже... Та преценка оставам понякога дори на моята половинка. Тя има доста трезва преценка в това отношение. Бата Пешо също е човек, който наистина доста ми помага в това нещо, защото през него минават страшно много Мариана. Артисти. Мариана, да, точно така. Това е близката жена в живота ти. Това си ми е, да, това си ми е най-близкият човек. Тя е, виж колко е, значи, наистина е правилно това верил, че зад всеки успял мъж стои една умна жена. Която гледа 3 магазина по-назад от тебе, обувки през витрините. Ази като ще кажа, гледа в перспектива. Ми не, понякога и това се случва, защото не, се забравяме и викам, абе, идваш ли, какво става, нали? Тя се стига и си гледа там. Абе, само да видя. Да, ей сега викаше, имаме една стая с чанти.
писнал ми от тия чанти. Значи, ако и пусна на шамара фенки-фенки, най-добре ще влезе там. Нали? Но на пазара дърпам чанти-чанти, да изчезнат тия чанти всички някъде в дън земя, защото тя дори не ги носи. Аз не знам какво става. Викам, добре, тази чанта от кога не си е слагал? Това е музейен експонат. На колко години я викам това? Има това артефакт вече стане. Дай, служи го. Нещо направи. Но... Тя като Кари Брачо, която колекционираше в секси градове на обувки. Не дей, че това е любимо. Тя и това сексове, градове, там тия неща. Аз... Добре, няма да отваряме, защото отиваме в доминото. Кървава тема. Да, да, доминото не. Доминото. Ще събори... Да, се върнем обратно. Да, на... Връщаме се. Осипова. Да, завидно. Много ми хареса тази мацка. Как... Жанет. Голямо про. Се справи, да. Голямо про. Благодаря и в последните... буквално минути на снимане на видеото ни трябваше лице, което да е характерно с своята красота, чар и с аура като цяло, която се вижда. Е, как в последния момент сте буквално. Трябваше ни просто лице, което трябваше да вземе мястото на друг човек, който не успя да дойде. И повярвай ми, това беше брутално. Чакай момент. Върни малко. Кой е трябвало да бъде? Друг човек. Добре. Няма значение. Няма значение. Жанете е човек. Тоест, ама от кой идва инициативата? От мен. Аха. И... Мисли, че Шошо, дай го слава, режисьора на видеото е Радостин Събев Шошо. Шашката и той може радост. Да е казал, виж какво, дай да... Не, ние можехме да... покани медик, кой аз си. Той предложи. Той предложи, по принцип, даде ми идеи, но това, което ми се отпечата в съзнанието е, че аз работех за 3 или 4 видеа вече с Антония Сандова, която е много близка приятелка на Жанет. И реално аз обадих на Антония с зов за помощ. И я попитах, нали, Тонка... Да. Жанета, така, ми вика, не знам, обади се. Най-готиното беше, че когато извъннах, тя вече знаеш, че трябваше да се обади. Тя каза, аз от много време, вика, искам да участвам, вика, в някакъв твой видеоклип, чисто и просто, защото ми допадат песните, които правиш. И това беше велико. Другото, което беше, нали, викам, това е много хубаво, обаче ми трябваше за около час и половина време. Ще можеш ли? Ще мога. И това беше перфектно за мен, защото тя наистина се отзова на правилния момент. Снимали сме в студено време в едно доста голямо хале и като воин. Двете момичета, които са също зад нея, те са професионални танцорки, много им благодаря на тях. Те направиха синхрони и имаха доста живи идеи също, които препокрихме с това, което имахме като цяло. Вкарахме ни красиви позива, хапвам си една вкусна пица. Браво. И всичко става чук. Ама защото знаете какво искате. Ами да, и това е важно. Последен въпрос, знаеш ли какво искаш от 2024 година? Това как звучи се едно, че съм, какво беше, все едно съм заставал някъде парите или живота. Ами не знам, да така честно, това, което искам просто въпрос за 100 000 лева. Искам да се продължи нещо добро. Искам 2024 да е начало на нещо добро, което да предвещава и следващата година да се случат още по-добре нещата и с по-лека ръка. А това, което си желая на себе си, си го казвам на мене си, така че по-позитивни нека да бъдем. Това си го желая на всички. Браво, бе, виж, излязъл си от депресията. Доста излязах. Щом вече активно и така вербално говориш за тези неща, значи вече дупката е назад, отзад някъде на третия магазин. Ами от тук, от катапулта, ако се изтрем, ще я видя, ама не искам да я гледам. Добре, да не се отклоняваме, защото е време за катапулта. Рекламите. С теб съм нещо по-добро.